Misje stinki są. Są stinki. Моля. Те са ми от миналата година, не трябва. Благодаря. Не може. Гледай. Само стотинки. Къде са центровете, човек? Майка. Само стотинки. Дай не, моля. Моля. Знаеш какво? Хубаво. И без това много ми тежак. Майка ти да е, бе. Днес ще видим дали можем да помогнем или не можем. Бе, това май ще ми помогне. Ще намажем някой център. Никакъв шанс. Колко са, бра? Не знам, много са. Дай да проверим! Можело, значи. Винаги добавям behind the scene, бе. Май се това бил. Ба. Мисля, че ми е интересно. Това е целият състав. Бездомника, боксера, буркана, другия буркан. Ето го реквизите. Усещам пак вали, бе. Излез, бати! Нямам никаква идея как се слага с нас. Вика Тоня, не са преконечка. Шаварчета, а пап? Където ще завали бикът. Either way, destiny still arrives.